Денят на народните будители е празник, на който почитаме паметта на българските просветни дейци и революционери. Будителите са книжовници и просветители. Те създават книги, строят училища, църкви, читалища, в които се проповядва българската култура. Те издигат храма на българщината в човешките души. Те не работят за слава и пари, а в полза на народа си. Те не воюват с оръжие, а с огнено слово. Константин, Кирил, Философ и Методий, солунските братя, създатели на славянската азбука, преводачи и автори на църковни книги, първи учители и разпространители на славянската азбука. Обучават ученици на славянско писмо и защитават свещеното дело. Кой събужда умовете, бранил българското слово, да като вълшебно цвете да разцъфне то отново. Знам книжовниците стари, силите си не пестили, с книги, вестници, буквари, българите дух крепили. Кирил и Методий, Паисий Хилендарски, Неофит Рилски, Васил Априлов, Петър Берон, Иван Вазов, Васил Левски, Христо Ботев, Георги Бенковски, Стефан Караджа и още много знайни и незнайни будители на националното съзнание и на българския дух. Тук в нашата страна някога живял Паисий, не погледна тъмнина, той история написал. В родните ни планини бродил някога Раковски, в средогорските земи с конница летял Банковски. В нашата стара планина били със свободата, с пушки с бойни знамена, Ботев, Левски, Караджата. Аз съм българско дете, с обич гледам планините. Моята гордост се расте, че съм внуча на борците. О, будители народни цяло ни светли имена, чисти, свети благородни нам за вечни времена. Да се знае, да се помни, че България е жива, на будителите скромни, българинът китка свива. Честит ден на будителите! Поклон пред делото на книжовниците, борците за национално освобождение, съхранили през вековете духовните богатства на нацията. Днес е празник и на нашето училище, Средно училище Свети Паисий Хилендарски. Честит празник, скъпи учители! Честит празник, българи!